До 19 август Асоциацията на българските нотилари набира кандидати за обучение в практиките на консервационното замеделие. Асоциацията дава старт на проект, финансиран от Европейски институт за технологии и иновации и IT Food. Той ще дава експертна подкрепа в трансформацията на български стопанства към регенеративно замеделие. Първият етап на обучението, което е безплатно за българските фермери, ще се проведе от 20 до 30 септември. Интересното е, че те търсят партньор на местно ниво, който да проведе обучение на минимум 30 фермера, които имат желание да трансформират стопанствата си към консервационно и регенеративно замеделие. От тези 30 фермера най-мотивираните ще бъдат подкрепени индивидуално с планове, тригодишни планове за трансформация на техните стопанства, в който тригодишен период те ще получат подкрепа от специалисти, от агрономи, ще се правят тестове на техните почви, за да, види, да се види какъв е прогреса и индивидуална консултация относно практиките, които да прилагат. А, нашата асоциация кандидатства от България, бяхме един от чест кандидати и от Aid Food бяхме одобрени ние, поради това, че има много практици в асоциацията, има вече много натрупан опит също така. Всяка година ще се обучава група от минимум 30 фермера и всяка година ще бъдат избирани най-мотивираните и готови да трансформират стопанствата си за индивидуална подкрепа, като за всяка група. Този период ще продължи в рамките на 3 години. Избраните фермери ще си направят а, а, индивидуален план за трансформация с подкрепата на нашата асоциация Eight Food, кое, което трае 3 години за трансформация на техните стопанства. Те ще получават подкрепа под формата на експертност. Визията на асоциацията е да помага на членовете в асоциацията и на всички, които искат да се занимават с консервационно и регенеративно земеделие, е да го правят по правилен начин, така че да се върне науката на полето, да има обучение, да има знание, а не да разчитаме само на опити и грешки.